Браво! Давай още, давай! Давай, давай, давай! Давай, давай! Що ми там влиза, значи не го е страх. Не го е страх, не. Давай. Що влиза, не го е страх. Браво. Точно така, давай. Давай, това е на Стоян Завоя. Това е може би за вън. Много пъти падам на него. И аз паднах преди. И ти ли вики спада? Е, там много на горния. Опа. Давай, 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 давай. Да, ще се справи, ще се справи. Браво! Да. Нищо. Браво, браво! Браво, Сашка!